така, здравей скъпи потребители, които ме гледате. Аз съм AfroTNT от Bulgarian Fail Team. Това, значи аз имам голямата възможност да си имам първия клип в този канал и да ви обясня няколко неща. Значи, продължавам да си качвам клипове в моя канал, който е AfroTNT. И както така, снимам и тим в този канал Bulgarian Fail Team. Значи, това ще е кратко видео. Снимам в PvP България. Това е важното. И в този канал ще снимам с няколко хора. Ще качваме видеоклип, такива клиповни игри. И всеки ще качва на различни игри. Аз ще качвам, аз ще се качвам на Minecraft или още някой, ако го навия. На Left 4 Dead не се знае кой ще качва, ама не ще снимаме. И както на тия игри ще снимаме и на още много игри. Очаквайте така, че много поредици. И ако не искате да пропуснете абсолютно нищо, просто се абонирайте. Значи, ако искате да видите нашата работа, просто абонирайте се, наблюдайте и нека ви разреда в моята къща. Аз и още няколко хора сме прели, ама те не са от отбора, просто съм играл така с тях. Значи, ето е къща отвънка. Нищо ново. От тук, нали, се влиза. Тук имахме фермичка, ме сгрифаха, както и да е. Тук влизаш направо в нашата къща, моята къща по-точно. Тук глави на хора, които съм побежали такива работи. Тук има мина. Тук са ми всичките мечове, някакви тъпи борони. Тук нямам нищо, тук нямам нищо. Тук са ми рудите, камък, дърво, храна, дърт, още брони. Тук са ни мечовете, лопатите, кирките. Тук пак са ми мечовете, лопатите, кирките. Тук са ми плошванките, които нямам. И между другото това ми напомня да взема Kit VIP, защото аз имам Kit VIP. Така, я видим какви още кито имам. Старт имам, няма го взимам. Демек само е това, директно си го слагам. Тук ще остава мечо. Имаме една легендарка, това е много яко. Така, нека си оставим тук. И някой ще има на спауна в дупката, да видим кой има, да се побием малко. И дали умирам или не умирам, директно ще спирам клипа като свърша. Я тук има някакви нови табелки, не съм ли за доста време. Сървъра беше оф заради аварии в Варна, съжалявам. Имате и ага, скоро ще се оправи. Лак, по-точно имате лак. Скоро ще се оправи. Да, между другото, наистина сървъра беше за много време изключен. Не съм играл доста време в него и се чудех защо не е включен този сървър. И ето защо, защото имало аварии. Все пак във Варна, ако имаше много... ако искате да разберете какво имало авария, ако искате да пратите някакви помощи, ще дам линк в описанието. И явно, че тук няма никой, защото има на Warpaint. То много малко хора са по-точно тук. Фък, не дъма, не фулка, не дъма. Само не дъма, майката ще ти ба! И ще умираме, то че ще умира се. Аз предпочитам да си изгоря нещата. И както видяхте, фейлнах. Умрях в началото, защото няма също никакви неща. И са служили явно Warp евента, по-близко да успана. И аз нямам нищо в Ендър честовете. И... Ой, тук има още неща даже.
Това какво трябва да е? Hunger Games ли? Капани. Ти се фана в капана, бич. Бич, плейс. И директно отивам в хома. Така. Имам 3 хома. Това не мога му цели, дано ме оцели. Да, не ме оцели. И това ще за този клип, аз как само да представя и да направя някакво видео. Ще го кача в двата, в Bulgarian Fail и в AfroTNT. Ако искате да гледате още такива... Ако искате да гледате забавни видеоклипове на игри, коментари, простоти и за подобни неща, просто абонирайте се и ако искате още, просто пишете на лично съобщение, нали, като коментар, дали искате дали да снимам по-точно и в този сервер, в PvP България. И това бях аз, AfroTNT от Bulgarian Fail Team. Абонирайте се, ако искате да харесате моята Facebook страница, там ще пиша, ако ще качвам нещо и не знам, линк ще има в описанието. Ако ме гледате от VBOX или от YouTube или от Facebook, ще има линк в описанието към Bulgarian Fail. И до скоро!